ръка. Поздравът пристига директно от боса на алуминиевата дограма. Динко Куция казва на колегите си, че той няма конкуренция и продава най-евтино, и за това му върви. Айде, газ! С мене не можете да се мерите, най-добрата цена предлагам аз. Всички от стоката ми са доволни, затова боса на дограмата съм аз. Каквото и да правите, не можете да сте като мене, дори и срещу мен да бягате. Динко Куция не може да го хванете. Абе, алчници не се печели с висока цена, евтиното повече се продава. Искате да сте като батко ви Динко, но няма как, защото той е само един. Бизнеса много му върви, парата в джоба му гърми, семейството му е благословено и има най-красивите деца. Динко шампиона е най-бари буци, о най-баро си Анто Динко. Бизнесът ти ако бръмчи, не се опитвайте с него да се слагате, защото той със цена ще ви победи.